Десетте ли въртиме? Вижте всички момчета 15. 15. Рос, какво става днес? Едно хубаво състезание имаше днес. Спечелихме едно първо място, едно второ и две трети. Калин Златков спечели при момчета младша възраст. Елеонора Досева на малка разлика остана втора с много добър втори марш. Трети е Кристиян Ляпев, беше след първия марш, беше втори, но с две неточности остана трети. Не успя. И Албена Тодорова при момичетата също е трета. И общо взето съм доволен. Общо взето. Има какво да се желая винаги. А на кое място класира? Първо. Общо взето е доволен с първо място. Добре.